Здравейте, добре дошли отново. Аз съм Ели. Днешното видео ще ви разкажа малко повече за моите съвети и трикове, неща, които ми помагат да се почувствам по-добре, да облегча болката и дискомфорта, когато съм в цикъл. Така че останете с мен и гледайте по-нататък. Една от най-важните ми препоръки е воденето на календар на менструацията. За мен най-лесно и удобно е да ползвам приложение на телефона, като това тук е любимото ми, което използвам вече от над 2 години. Така мога да проследявам дали цикълът ми е редовен, датите на овулацията, а освен това приложението изпраща и нотификации, когато цикълът наближава, така че да няма неприятни изненади. Късметлийка съм, защото през повечето време менструацията ми не е така болезнена, но когато е, това, което ми помага, е да затопля зоната на корема. Понякога използвам електрическа възглавница, друг път просто се увивам в одеяло или дори си подрямвам, ако съм вкъщи и имам възможност. Принципно се старая да избягвам приемането на хапчета. Обичам да си взема и дълъг, загряващ душ, което освен, че ме отпуска, помага и за облекчаването на болките. Друга важна стъпка при грижата за интимната област е употребата на интимен измиващ лосьон, който е супер деликатен, не съдържа парфюм, както обикновените душ гелове и сапуни за тяло. Това е важна стъпка за мен, както за избягването на неприятната миризма, така и за поддържането на тази зона чиста и свежа. Когато съм в цикъл и не се чувствам добре, обичам да сложа свободно, меко и удобно облекло и да си почина, най-вече да си легна рано и да се наспя. Обичам да си пусна някой филм по Netflix или да почита малко в леглото. Ако пък съм в началото на цикъл, имам по-силно течение, не обичам да рискувам, затова обикновено залагам на тъмно облекло, така че дори и да се случи някакво протичане, то да не се проличи върху панталоните ми. Обичам да тренирам поне мъничко по време на цикъл. Това е едно от нещата, които ме кара да се чувствам добре в тялото си и дори ми помагат, ако имам някакви болки. По това време обикновено избягвам да тренирам нещо свързано с коремната област, но която и да е друга част на тялото, за мен е окей. Така или иначе, дори да не ходя на фитнес, за да се почувствам по-добре, обичам да се раздвижа поне мъничко, било то дори за някоя кратка разходка. По време на месеца понякога се появяват и неканени гости по лицето ми. Тогава използвам и по-различни от обикновено продукти, които да се борят с пъпките и себума. Измиващия гел от First Aid Beauty с червена глина премахва излишните повърхностни мазнини, пушва порите и пречиства кожата. След което използвам и тампончетата от същата серия, които предотвратяват появата на пъпки и регулират отделянето на мастен секрет от кожните жлези. За третирането на пъпчиците ползвам и още едно любимо средство, именно маслото от чайно дърво. Ето и какви превръзки и тампони обичам да използвам по време на цикъл. Основното при мен са тампоните. Тези са любимите ми, които ползвам от години, откакто ги открих тук в Дания. Различното при тях е, че са с удобен накрайник. Не се налага да използвам пръсти, за да ги сложа. Знаете, не е много приятно или пък дори хигиенично. Освен тях винаги използвам и малки превръзки, в зависимост от това какво бело слагам. Белото, на което залагам в този период, е удобното. За дните с по-тежко течение избирам боксерки и по-голяма превръзка, особено нощем. За ежедневието най-често избирам така наречените бразилки. Много ми харесва как стоят и са ми удобни. Освен това могат да се ползват и с по-манички и по-големи превръзки. За дните, когато прашките са необходимо, използвам най-тъничките превръзки. При избора на бело е важно да заложим на памучни, меки и дишащи материи за комфорт, пък и за избягване на изпотяването и неприятните миризми. Още един от триковете ми е да подготвя малка чантичка, в която да сложа тампони, превръзки и бело дори, и да ги пъхна в дамската ми чанта или раница. По този начин винаги съм подготвена и цикълът ми не може да ми изненада. Освен това в чантата ми винаги присъстват и мокрите ми кърпички за интимна грижа, така че дори да не съм вкъщи или ако пътувам, да мога да се чувствам чиста и освежена. Ако имате силно течение и се притеснявате, че може да остане петно върху чаршафите, моят трик за това е да сложа хавлия върху леглото, която е много по-лесна за почистване, в случай, че нещо се случи и превръзката протече.
Ако това стане и имате петно от кръв върху белото или дрехите, най-важното, което съм научила, е да ги перете в студена вода. Ако пък петното е по-упорито, това, което ме спасява, е този спрей. И не на последно място, храненето по време на менструацията е от голямо значение. Трябва да балансираме и възстановим веществата, от които тялото ни се нуждае заради загубата на кръв. Това ще спомогне намаляването на болките и неприятната смяна на настроенията. Важното през този период е да обогатим диетата си с въглехидрати, протеини, фибри, зеленчуци, плодове, пълнозърнести култури. Когато съм заредила хладилника с здравословни храни, ми е по-лесно да избягвам нездравословните избори, които ме карат да се чувствам още по-подута, отколкото вече се чувствам заради цикъла. Ние жените губим големи количества желязо поради менструалното кървене по време на месечния цикъл, така че е важно да похапваме храни богати на желязо. Имайте предвид да увеличите приема и на храни, съдържащи калций, калий, магнезий. Можете да ги откриете в храни като зеле, млечни продукти, банани, сладък, картоф, спанак. Много е важен. Естествено, обичам да си похапвам и сладичко. Все пак, когато съм в цикъл, е необходимо. Но обикновено избирам да си взема тъмен шоколад, ако е възможно с по-ниско съдържание на захар. Той все пак е източник на магнезий, който регулира нивата на серотонин и ни помага със смяната на настроенията. Това са някои от нещата, които обичам да си похапвам и се старая да го правя по-редовно, тъй като по време на цикъл съм постоянно гладна. Имайте предвид, че триковете и препоръките са едно, но преди всичко е важно да се слушате в собственото си тяло и да прецените кое вас ви кара да се чувствате по-добре и от какво имате нужда. Това беше всичко за днешното видео. Много се надявам да сте научили нещо ново, нещо полезно и интересно за вас. И ако този формат с трикове ви е интересен и ви харесва, ще се радвам да ми пишете, за да знам да правя подобни видеа и занапред. Ако имате и други идеи, винаги ми е полезно и добре е дошло, интересно дори да ги чета. Така че да, това е всичко от мен за днес. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате. Ако искате да виждате още от моя канал занапред, ще се видим скоро!